Здравейте ви, боксери! Аз съм Пуп и тук сме на Долг. И ближа леда на Сокчи, ама както да е. И искаме да кажем, че това имаме нов канал Gaming Donut TV. Профил, Той е профил. Сега ще ви напиша как се пише. Ето така се пише Значи както се пише Game и Inc. Donut TV. Ето така се пише. Значи за сега сме само аз и Долг в него. Ако искате да се присъедините, пишете на мене или на него, или в самата регистрация. На лично съобщение. Да, лично. Защото днеска ще качим сигурно този клип. И покажи на хората какъв дизайн направи. Няма как да го видя, защото се бъга на VBOX. Разбира се, като гъс отново. Но ще спра клипа, докато не се заради VBOX. VBOX, ето го. Значи, виждате, това е дизайна, Gameplay and More, Gameplay Gaming Donut TV, subscribe, тук е един крипър и един човече тук. Ето виждате. Тук, значи, нямаме нищо за сега. Да, сега направихме профила. И сега ще правя... Това е. Какво беше аватара? Добре, ще паузнем, докато и той не е готов. Добре, здравейте, геймери. Ето го това картинката, ето го цялото това. Водохец. Присъединим се. Той Долг се присъедини всъщност. Аз не съм, но как да е? Коръфващи пък тия. Грозни. Грозни. Ще те профила на Спарко. Защото той е пич. Това не трябваше да го казвам, май. Така, абонирал съм. За го. Спарко. Така. Сега за Алек. Деймортал ряпа да иде. Нали знаеш, че такова, снимам клип. Браво. Добре, както да е, това беше всичко от нас. Аз бях Пуп. Чао!